Здравейте, момичета! Аз съм Лазарина Андреева и съм инструктор-презентатор към италианския бранд X-Dynamic. Вчера получих новата база и топ на бранда, база Excalibur и топ Crystal. И днес искам да ви покажа как направих изравняване с база Excalibur на едни нокъчета. И надявам се да ви е интересно. С базата се работи много лесно. Изравняването става почти само, а топа е безупречен. Ще покажа и крайния резултат на маникюра. И така, намазваме си стандартно нокъчето, намокляме, поставяме капка в основата, разпределяме надолу. Обръщаме. Пак обръщаме, поглеждаме, блика и поставяме в лампа. Така, и ето ги вече всички нокътчета направени с изравняване. Мисля, че се получиха много добре. Бликовете са отлични. Ето го вече и крайния резултат. И така, това беше от мен. Надявам се да ви е било полезно и маникюра да ви е харесал. До скоро!